Дами и господа, нека да видим дали имаме тази фобия от сънища. Преди сме гледали такива видеа, нека видим какво ще е различното. Първо ниво. Това ако го сънуваш е скандално реално и това. Какви сте цвечета, бе? Това не става много. Второ ниво, нека да видим. Това е окей. Неприятно ме кара да се чувствам, но ще го издържим, ако няма чудовище, някакви такива работи. Трето ниво. Гадничко е. По-добре да е светло, да е готино, но не тъмно и гадно. Напишете дали сте сънували такива неща. Четвърто ниво. Това е страшно, може би, да. Гадничко е четвърто ниво, гадничко е. Няма сделка тук, пето ниво. Това вече е много гадно. Не искам да сънувам такова нещо, дано не сънувам никога. Пишете дали имате подобни сънища.